Не е реклама за прах за пране. Това е апартамент. Истински, който се намира в квартал Кършака до руската и английската гимназия. Опа! Нали знаете кое е най-важното нещо в Пловдив? Паркирането. Имаме го. И то подземно паркомясто. 104 квадрата свобода. Ето този прекрасен хол с тераса. 2 бани с туалетни, 2 спални на шпакловка и замазка. Или както го наричат по-богатите. Готов за интериорен дизайн. Няма плочки. Перфектно. Поне няма чужд вкус, който да замазваш след това. Звъниш на майстора и той се влюбва. На 2 минути от река Марица, където по цял ден можеш да се ловите рибка. На 1 минута от решението ти да ми звънниш или някой да те изпревари. Имаш телефона ми. Ако не го запишеш, ще съжаляваш.